Насочваме се към Варна, за да проследим как протича вторият етап от ремонта на вълнолома край пристанище Варна-Изток. От години това важно съоръжение се нуждаеше от възстановяване. Подробности сега от Деян Михайлов и неговия събеседник. Деяне, здравей! Добро утро от Варненския вълнолом. Той е построен през 1906 година и всички тук се надяват да продължава да служи на обществото и да спира големите морски вълни на Черно море. Да, тук започва вторият етап от ремонта, всъщност тече вторият етап от ремонта на вълнолома. Какво представлява този ремонт? Сега ще ни разкаже Добрил Добрев от пристанищна инфраструктура. Добро утро, господин Добрев. Какво представлява този ремонт? На зрителите на БНТ. Значи, проектът е изготвен 2015 година. Тогава се извърши 100 метра от вълнолома. Се извършиха строително-монтажни работи. Сега в момента тече втория етап, който стига до километър 330. Най-общо казано, проектът представлява изграждане на каменно-насипна берма, двупластова или трипластова, в зависимост от дълбочината и дъното. Изпълняват се пластовите с височина около 2 метра. Бермата навлиза 12-13 метра навътре от самото съоръжение. С наклонено към 2 се прави откоса. И се прави бронировка от тетраподи, наредени в 2 реда, взаимно заключени. Колко време ще продължи този ремонт? Значи този ремонт, най-вероятно втория етап, ще приключи края на май месец. Просто забавата идва от това, че през сезона има забрана да се строи тук на место. Каква е цената на ремонта? И още метеорологични условия, които ни позволяват да работи техниката. Каква е цената на ремонта и откъде ще бъдат осигурени средствата? Цената на втория етап на това, което се строи в момента, е около 14 милиона. И осигурените средства са от държавата чрез ДППИ. Много. Всяка година изготвим инвестиционна програма, която се одобрява от министра на транспорта и се реализира. Да кажем как ще изглежда след ремонта, защото много хора си мислят, че тук ще се оформи алея за разходки, но не е така. Може би ще изглежда така, както е зад вас. Да, точно така ще изглежда. Никой да не си мисли, че примерно това ще бъде оставено като път. Значи конструкцията, която ще представлява накрая вълнолома, ще представлява в този момент. В момента е почнато да се изпълнява така, както до края на вълнолома ще бъде по този начин, както е зад мен. На какви вълни ще може да удържа този вълнолом? Ние бяхме свидетели как през годините вълните прескачат сегашния вълнолом и заливат част от паркинга на Морска гара. Значи изчисление на около 10 метра вълни да издържи. Като пак казвам, зависи от местото. Колкото по-навътре влизаме в морето, толкова и вълновото въздействие е по-голямо. Колкото е по-към брега, вълновото въздействие е по-малко и там фактически тетраподите са с по-малка тежина, но си изпълняват предназначението. И накрая призивът ви към гражданите, тъй като тук има много хора, които обичат да се разхождат, тинейджери идват, рибари. Какво бихте им казали на тях за вълнолома? Призивът ми е единствено да се придвижват по-безопасно, да не предприемат рискови качвания по тетраподи, по кранови, по съоръжения, защото дълбочините са сериозни, 8-9 метра. Отделно това все пак е хидротехническо съоръжение, а не е място за разходки. Сега вярвам, че гражданите на Варна разбирам, че това е знаково място за разходки, но все пак да
спазват някакви техники на безопасност. Да, благодаря ви. Такава е ситуацията от Варненския вълнолом. Ремонтът продължава и през май месец най-вероятно ще приключи. Успех на възстановяването, както ти каза, това съоръжение трябва да е там, за да пази от суровите, понякога черноморски вълни. Благодаря ти много, Даяне.